На връх Драговски камък, известен като Трънския Матерхорн. Защото от село Филиповци, което се намира долу, изглежда внушително. Точно като Матерхорн, почти да. Виждате върхове от Стара планина. Ето го село Филиповци долу. А в далечината, ето това е Витош. Вижда се и Рила, прекрасно. Мальовица се вижда. Злия зъб. Чак съзирам мусала в дъното. Прекрасна е панорамата. Чак мусала се съзира. Е, няма хора се желая. Ето. Връх Любаш, ето там. В края ние идваме от София днес. Във Врапче малко. Ето тук има някаква маркировка, обаче ние. Ето Драговски камък. И е българското знаме отгоре. Което е китайско. Ето го връх Руен. Руй, прощавайте. Руй. И... Ето, има там скали и подстъпи, които са в... са в сръбско. Ето на там. Ето, опс. Обзорна гледка, ето. Аре, сега за малко снимки.